Здравейте, казвам се Иван Гаджанов и работя като спедитор в Руден Транс, ама вие вече това го знаете. Това е колегата Росен, този курс го Мене също не знаят. Да, и него го знаете. Искам да направя една вметка за колегите специално, които са шофьори на автовози, в сравнение с другите колеги, които карат камиони. Разбира се, ние ги уважаваме всички, обаче шофьорите на автовози вършат изключително много работа, защото, примерно, той не отива и не чака да го натоварят някой на адрес или на завод, винаги той всяка една кола се качва и си я товари абсолютно сам. И си я позиционира и обезопасява абсолютно сам. Затова мога да кажа, че работата на шофьорите на автовози е изключително сложна. И всяка кола трябва да се огледа преди товарене. Дали има щети, дали тия са те са нови коли и са скъпи коли. Всяка една щета струва много пари на фирмата и трябва да си отговорна работа. Да, абсолютно. Факта, че е чисто нова кола, това не пречи, нали, има и фабрични дефекти, има много различни неща, винаги трябва да се огледа, като, нали, при нас това е политиката, нова, стара, винаги оглеждаме. Другата седмица, пак на път. Отново сме на бойното поле.